Какви са най-големите предизвикателства пред външната политика на Европейския съюз? Ще излезе ли Великобритания без сделка на 31 октомври, Хелоуин? И как Брюксел се гледа на политиката на президента на Турция Реджеп Ердоган? Отговори на всички тези въпроси сега ще търсим от Йохан Кючук, ръководител на делегацията на ДПС в Европейския парламент и член на Обнови Европа, също така и член на Комисията по външни работи. Добро утро, добре дошли. Първо искам да започнем с едно голямо отличие, което вие получихте в Азербайджан. Кажете ни повече за него. И това е стратегически партньор ли е на Европейския съюз в момента? Стратегически партньор на Европейския съюз и стратегически партньор на България. Виждаме, че и България, и Република Азербайджан имат много двустранни отношения. В сферата на икономиката от много време се говори за доставката на газ. Очакваме през 2020 година реално да се случи това. 1 милиард кубически метра да бъде в България, 10 милиарда да бъде за Европейския съюз. Заедно с това в редица други сектори, като културата, земеделието, образованието, имаме много съвместни проекти. Но определено за Европейския съюз работата с Азербайджан и с източното партньорство е от приоритетно значение. Сега ще ви върна тук в нашата страна, защото миналата седмица мина под новините за най-голямата хакерска атака към българска институция, тази към НАП. Вие видяхте ли дали ваши данни са изтекли? Проверихте ли в това приложение? Да, проверих. Да, изтекли са. Притеснявате ли се от това изтичане? Да, разбира се, защото данните на всеки един човек са част от базата данни на страната. Това е въпрос на национална сигурност. Доста хора побързаха да вържат изтичането на данни с притесненията, че едва ли не ще има допълнителен аргумент на някои страни членки да не ни приемат в Шенген. Вие съгласен ли сте? Релевантен аргумент, защото Брюксел наблюдава всичко, което се случва в европейските столици и в страните членки на Европейския съюз. И ако си представим в България, че това няма отзвук в Брюксел, дълбоко се лъжим. Един от критериите да влезем в Шенген е въпросът със сигурността. Другият е политическия критерий. Ние от години наред сме настоявали, че България трябва да бъде в Шенген, защото е външна граница на Европейския съюз и това е от стратегически интерес както за България, така и за Европейския съюз. Но от друга страна, Шенген е въпрос на политическо доверие. Второто условие е политическото доверие. Към настоящия момент българското правителство и с участието на крайните националисти в него не е успяло да покаже, че може да отговоря на втория критерий. Това е притеснително. Многократно нашите политически партньори са изразявали огромните си притеснения за участието на крайните националисти и за овластяването на ключови ресори от националната сигурност на страната ни в техни ръце. Вие са член на Комисията по външни работи. Кои са най-големите предизвикателства във външната политика на Европейския съюз в момента? С какво трябва да се бори Европейския съюз? Имаме ситуации навсякъде по света. Да. Определено и по време на изслушването с госпожа фон дер Лайен и изобщо ние през годините сме заявявали категоричния интерес, че Балканите трябва да бъдат част от Европейския съюз. Да, те имат различна скорост, има различно виждане в страните членки на Европейския съюз, но Европа, ако иска да играе голяма, ключова, глобална роля, трябва да присъедини Балканите към Европейския съюз. Никой не е казал, че това трябва да стане днес или утре. Въпрос на време, въпрос на преговори. Но и от България, и от нашия опит знаем, че преговорният процес е най-добрият инструмент за демократизирането на държавите членки. Стратегически интерес отново на България. Тук е държавите от Западните Балкани да бъдат неизменна част от Европейския съюз. Това ще им даде много по-голяма демократична легитимация, ще даде много по-голям устрем на политическите им елити да проведат онези реформи, от които се нуждаят техните общества. И не на последно място, това е в голям интерес на свободните граждани на тези общества. Разбира се, през тези години Европейския съюз имаше много проблемни точки, трудни разговори, в някои от които успя да излезе с добър успех, а други успя да постигне значителен напредък, на трети не до там. Кои ги бяха най-големите успехи на напредъка, който постигна? Мисля, че сделката с Иран беше от ключово значение. От гледна точка на глобалната сигурност и от гледна точка на световния икономически интерес. Нали знаете, че сега хора ще ви кажат, да, но Съединените щати излязоха от нея и тази сделка два ли не се провали, защото Европа не успя да гарантира сигурността на европейските компании, които искаха да останат да работят там, заради предстоящи американски санкции, т.е. тази сделка вече. В основата на този успех беше европейската дипломация на госпожа Фредерика Могерини. И това не може да бъде подминато с лека ръка. Разбира се, в едно такова глобално споразумение участва както Европейския съюз, така и други политически актьори.
И в голямата си част Европейския съюз не може да носи отговорност за поведението на другите политически актьори. Да. Ако се върнем, споменахте Федерика Могерини за нейното наследство. Няколко думи за нея, защото тя сега ще бъде заменена от Жозеп Борел, който е министър на външните работи на Испания. Какво беше нейното наследство и след това ще минем към какво очакваме от него? Определено имаше силен почерк във външната политика. За първи път видяхме толкова активен дипломат, опитващ се да обедини позициите на всички държави, членки на Европейския съюз, което в никакъв случай не е лесна задача. Особено е при настоящата ситуация, в ситуация на кризи, особено и когато говорим за външна политика, когато решенията трябва да се вземат много, с единодушие. Това е и нашето предложение като либерали. От години наред настояваме механизма за вземане на решения да не бъде с единодушие, а да бъде с квалифицирано мнозинство. Защото Европейския съюз се е провалял в редица ключови сфери на външната политика и тук визирам най-вече защита на основни човешки права и свободи, когато не е успявал да взема решение по много съществени въпроси за човешките права и свободи в глобален план. Тя имаше присъствие в Западните Балкани, разбираше проблема, опитваше се да даде тласък на държавите от Западните Балкани. Споменах вече за сделката с Иран. Направи немалко за конфликта в ивицата Газа. Проведе редица срещи и с двете страни. Мисля, че това е добра основа за следващи действия. Разбира се, по отношение на глобалната стратегия, чиято инициатор беше отново Федерика Могерини, не успя да повтигне значителен напредък по всички теми, които са вътре в глобалната стратегия, но и от самото начало ние определихме по-скоро като прекалено амбициозна за настоящия механизъм за вземане на решение. А тук други хора ще ви кажат, добре, а има ли въобще външна политика Европейския съюз? Примерно Венецуела, какво се случи? Европейския парламент се произнесе по един начин, имаше държави членки, които бяха за промяната Гуайдо, имаше и такива, които застанаха зад сегашния президент. Тоест, как Европейския съюз трябва да действа от тук нататък? Въобще единен ли е във външната си политика? Вижте, Европейския съюз за тези години постигна много голяма кохерентност, постигна много голямо взаимодействие. Това се отнася и за Европейския парламент. 79-та година се избира Европейския парламент и виждаме, че всяка година и със всеки изминал политически мандат той получава все по-голямо доверие, както от европейските граждани, а вече се говори за възможността реално той да има правото да провежда законодателна инициатива, нещо, което не беше характерно до сега. Сега дебата е навременен. Мисля, че с следващите седмици и месеци той ще бъде изкристализиран и следващия Европейски парламент, тук не говоря за хипотези, съвсем реална е възможността Европейския парламент да има такава инициатива. Да, но Европейския съюз съчетан от държави членки, които имат своите интереси в редица ключови конфликтни точки на света. И за това всеки един опит да се направи обща единна позиция по въпросите на външната политика не винаги е лесно, не винаги се случва по начина, по който мнозина биха желали да се случва. Какво очаквате от Жозеп Борел, който ще наследи Могерини? Очаквам да бъде толкова амбициозен, както беше предходният представител на Европейския съюз по въпросите за външната политика, заедно с това и да има едно много ангажиращо отношение по въпросите на Западните Балкани, идвайки от Испания, държава, която не е признала Република Косово. Все ми се иска да гледам много неутрално на процесите, които се случват в рамките на диалога между Република Косово и Република Сърбия. От това ще има интерес целият регион и това ще бъде първият тест на господин Борел и аз и моите колеги от политическата ни група възнамеряваме да зададем един от въпросите, касаещи Западните Балкани, да бъде точно за Косово. Урсула фон дер Лайен имаше доста критики по начина, по който тя беше избрана. И стигна се до там, че един от шпицен кандидатите не можа да стане шеф на комисията. Тук Ангел Джамбаски беше в студиото и каза, не ми хареса това, че тя обеща на всички и всичко, на либералите. Но нали обнови Европа сега, на зелените друго, на трето. Вие съгласен ли сте? Не. Категорично не. Урсула фон дер Лайен имаше един единствен инструмент, който може да бъде използван. Това е политическата реч и силата на убеждението. Тепърво ще видим какво е възможно да направи, на какво е способна тя. В същото време искам да разделя въпроса за така наречения шпицен кандидат, за водещия кандидат. Още от самото начало и президента Макрон, и нашата политическа група, а и други гласовите представители на европейските институции казваха, че процесът на водещия кандидат не е завършен. Наистина той не е завършен. Защото ако искаме да има цялостен комплект
от това как да се вземат решенията след избора на представители на отделните държави, членове на Европейския парламент, то трябва да има водещ кандидат, но това задължително трябва да бъде съчетано с така речените панеевропейски листи. Разговор, който предстои. На мене ми се иска да има и позиция на българската държава и на българския министър-председател. Между другото, един-два пъти съм чувал откъснешни отговори, които ни помагат за оформянето на целия процес. Ако няма установен начин на вземане на решение, то след една година или обозримо бъдеще след 5 години ние ще бъдем изправени пред същата процедура. Затова ние предлагаме да се проведе нарочна конференция, която да бъде под лидерството на господин Верховщад, много опитен и белгийски, и европейски, и световно признат политик, който да оглави тази конференция за демокрация и тя да реши в голяма степен този въпрос. И последен въпрос, ще следят два в един, защото наистина ни остана много малко време. Първият, може би, вътрешен за Европейския съюз, Брексит. Какво следва от тук нататък? Трябваше Борис Джонсън да се види с европейските лидери. Оказа се, че те казаха, няма да махнем този защитен механизъм за границата между Северна Ирландия и Република Ирландия. И той няма да се вижда с тях. И втория е, вие сте в делегацията на съвместния парламентарен комитет Европейския съюз Турция. Как в Брюксел гледат на политиката на президента Реджеп Ердоган в момента? Той е доста трудни отношения с Съединените щати, с оглед на това, че закупува руска военна техника. Първия за Брекзит има три сценария. Най-лесният за министър-председателя Джонсън е да каже, че излиза Великобритания още утре, което е възможен сценарий в рамките на срока, който е поставен 31 октомври. Но то е най-лошият сценарий за двете страни. Втория възможен сценарий е да се продължи разговора по това споразумение, което беше постигнато между Мишел Барние като главен преговарящ и Тереза Мей като министър-председател тогава на Великобритания. Но тук позицията на Европейския съюз е неустъпчива. Ние няма какво друго да предложим, повече от това, което сме предложили на Обединеното кралство. И третия сценарий е да се потърсят с много условности тълкуване на това, което беше постигнато. Мисля, че през годините на преговорите, защото буквално години се провеждат преговорите вече, беше ясно, че Европейския съюз има готовност да проведе такава и разяснителна кампания, и до уточняващи елементи в рамките на подписаното споразумение. Да, Турция е стратегически партньор на Европейския съюз, влошиха се отношенията последните няколко години, но аз мисля, че в интерес на Европейския съюз и на Република Турция да има задълбочаване на отношенията. И те могат да бъдат по няколко направления. Визовата либерализация, едно обновено митническо споразумение, за което се говори доста години насам, това би допринесло за развитие на икономическия и ако искате човешкия потенциал между Европейския съюз и Република Турция. Много ви благодаря за това гостуване и този анализ. Това беше Йохан Кючук, Обнови Европа, ДПС, член на комисията по външни работи в Европейския парламент. Ние сега продължаваме.